Здравейте, аз съм Шерон Хекс и добре дошли в днешният епизод на Виртуалната реалност. Мястото, където се намираме в момента е VR NVIDIA Funhouse. Инструкции. Трябва да стреляме в устата и да спукаме балоните. О, то започна лад. Чакайте бе. Почваме наново. Добре, готови ли не? Кога започва? Почнахме. Така стреляме. Уоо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 оДвата пистолета в една уста. Топовината от двойнотите. А да му се не види. Мисля, че добре се справям. 8. Сериозно ли само 8? Добре. Сега това, което ще направя е, ще стрелям и с двата пистолета в една уста, защото по-бързо се презареждат така. Нека видим дали ще направим по-добър резултат. Бързо, бързо, бързо. Чакаме, чакаме. Пълним. Не трябва да изкарвам много отвън. Готай бе, приятел. Така. 6. Оле, май ще направим същия резултат. Стой! С едно повече! Тъбе, окей. Еха! Уоу! Погледнете какво направих табелата. Леле, напръсках се. Хрумна ми идея, може ли да се самоубия? Ужас, очите ми! Умирам! Айде нагоре! Айде малко дъжд! Ето такъв слайми! Ужас! Ужас! Накапа ми по лицето! Преминаваме към следващото ниво, където трябва да вземем стрела от тук, да запалим и да стреляме. Ето времето почти ми изтече. Така. Почваме наново. Бързо. Палим. И започваме. Така. Нека видим колко ще отбележа. Барабум, барабенк. Къде ми е това? Къде ми е това? What? Чакайте малко да се дръпна. Палим... 2... Оха, 3 ще го оцеля ли? О, оцеля! Бомале, много съм добър с лъка. Ей, това не го прецених. Чакайте, искам 4 точки, искам 4 точки. Бързо, нямам време. Оцелях ли го, зачета се, yes! Изкарах 14 след първата стрела. Добре, нека рестартираме и да видим колко ще направим след втората. Ще се целя в тези подтрудните. Така започна. Добре, оцелих четворката. Нека тройката оцелим. Ей, да ми пропуснах я. Преди оцелих от първия път, мисля. Така. Тук има четворка. Добре, ей, тази пропуснах. Така, обучена е. 11. Ай! Е, това е трудно. Ах! Времето изтича! 11! Добре, трети последен за щастие. Нека видим какво ще направим. Почваме. Оцелих ли го? Да, добре. Не! Тук с тази четворка се изложих. Така, 8. Нека оцелим и тази, нека оцелим и тази, yes! Супер! Двойка! Тройка, моля те! Yes, супер! Еми, 19 точки! Минаваме към следващото, каквото, what? Кво стана тука? Ужас! Аз не мога да ги движа, трябва да пукам балони. Само че бияте какво правят. Побъркаха се, рестартирам. Добре, ето сега. Бум, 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 бум. Мале, това е едно страхотно кардио. Как ще се запотя само? Това не ми хареса. Оле-ле, оле-ле, вагони. Зави ми се свят. Къде можете, къде можете? Като някоя нинджа се чувствам. 43 секунди. Много бавно минава времето. Ле-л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 е
видя как се изглежда. Колко пъти се завъртях само. Оу, чакайте малко, че си изморих. Пукай, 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 пукай. После ще се засека и колко кръга съм направил. 5, 4, 3, 2, 1, свърши ли времето? Колко? 155! Така, нека видим какво е следващото ниво. Оха, имаме баскетбол. Това няма да е много добре. Аз съм зле на баскет. Така. Ей, пропуснах 2. Няма що. 3 пропуснах. 4-та вкарах. Ако на 4 топки вкарвам само по една, това ще свърши много зле за мен, знаете ли? Еха. А после казвали, че когато си у дома не можеш да играеш спорт. Друг път. Я, вижте колко съм некадърен на баскетбол. Абе тия баба ще се бигра. Сериозно ли само две ще вкарам? Я ще ги хвърлям така. Майко! Хванах си я. Май твърде много го забивам. Добре вкарах. Ох, ударих нещо. Лемит. С дясната. Вкарах ли бе? Имам 6 точки пък. Не знам. Влез! Влез! Yes! Последно! Не влезе. Нека видим и следващото ниво. Какво имаме тук? Инструкции. Окей. Значи... Здрасти, червечо. Пляс! Ку! Еха! Ще лепа жилета. Глок! Ема, трябва да се залепи ли бе? Айде черв... Ей, де е така да залепна. Да му се не види. Абе защо отивате там, където не трябва да ви питам аз? Ядоса се. Ей са, така ще те залепа. И залепи се. Супер. Една точка. Не, нула точка. Защо бе игра? Залепяй се ти. Казах бе. Ще те хвана с двете. Отлепи се. Иба си пужека човек! Нито една точка. Това ще завърши много зле. Последното залепна! Защо не ми я учете? Почвам наново, този път ще се постарая повече. Хайде! Yes! Отлепи се. Това е много трудна игра. И наистина съществува подобна. Даже ако не и същата. Ама вижте, това залепне и падне. Аз какво да направя? Добре, задържа се, супер. Имаме една точка. Красота. 2-2! Така. Мой му хванах цяката. Кошкайте. Той! Залепна ли? Не. Ама! И публиката не ме подкрепя. Добре, супер. За така отдолу, като ги хвърлям има по-голям шанс. 4. Последно. Добре, не беше последно? Това мина. 5 точки! Супер! Добре, нека видим какво имаме после. Охо! Двата чука майка! Сега ще разбием глави на някакъв тука. Къде има? Къде? Бум! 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 Але, съжалявам, че ви бия много сте сладички, обаче аз трябва да изкарам някакви точки. Така, цапардосах ги хубаво. Избяга ми, мамик! И свърши ми времето. 13 такива главички ударих. Я се взе и долу. Нека го направим пак, това е яко. Така. Взимам чуката и започваме. Така. Ще се справя по-добре ниска. Ще гледам да съм по-бърз. Еха. Ай, спутах се чуковете. Адемит. Вижте се този бък. Бъгва!
Лявата ми ръка, инвалид! Отправя стената много добре. Изтече ли времето? Да. 16-то все пак скарах повече. Да видим какво имаме сега. Охо, бокс, гледайте, Майк Тайсън. Това ще ги направи. Бум, бум, нокаут. Елате ми повече, бе. Мисля, че нито много съм пропуснал. Това няма ли край, бе? Остана, бе! Аз вече не знам какво правя. Измори се. Ох. Свърши. 72 точки е направо. Ви размазах. Опа. Хора, до тук ще приключвам с днешният епизод на Виртуална реалност. Надявам се да ви е харесал. Ако е така и искате още на VR Funhouse-а, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!